Така е по-добре. Как не? Нали малко камери имам, така е. Че това точно над главата. Кое? Рогата? Това е рогата. По-хубаво това, отколкото рогата. Ако бяха те, да виж какво става. Ние може да се преместим, защото преместим къде. Да. Само да ми отсвет грейне тук. Не corna, no, per favore. Казва, не рогата, не де така. Каза, че е била много сериозен човек. Сериозна жена. Как хубаво бяхме, преди това стана много добре, когато го видях. Сега нещо пак мръднахме. Знаете осветението в него? Не е от осветението, не. От позицията беше на камерата или на... Да. Ма ти не си точно също камерата. Аз не съм. Я да стане точно. И така се обърне. Che bello che sei. Dai, ciaccia. Mi torno a innamorare di te. Тя не е добре. Щяла да се влюбя отново да се влюбя. Така е. Добре. Bello. E sorridi, per favore. Che Шупка, чача. Per favore. Добре. Не бе, как съм добре. Не дейте в големи планове, ма дайте. По-ужас. Да те гримираме малко. Малко пудра да му. Дайте малко. Дай малко. Аз съм Пудра. Така. Така, роли и изкушения, които загърбвахте в името пак на... Роли. Да. Роли, изкушения съм имал от баритоновия репертуар. Например, един Скарпия ви изкушава много в оперната литература. Винаги съм се смял, че може да ме изкуши също Микаела от Кармен или Розина или Мими, ама не мога да отида нататък. Изкушаваме Отело. Не мога да посегна към никаква партия, към която моят глас не може даже да мечтае. Но що се отнася до Скарпия или някои баритонови опери, можех и ги отказах. Караян лично искаше да направя с него Тоска. И му казах, че... Дори той ли не успя да ви убие? Не можа. Въпреки, че бях казал в едно интервю, ако иска той да пее Мими, ще му пея.